снимам с него. Ще снимам телефона. Леле. То знаеш, ако излезе колко хора тук, майки и деца ще се съберат тук, да го гледат. И ако пари ще му пускат. Да. Ще раздават Емо да събрат. вземем колко стотинки. Стотинки. Как стотинки? Браво, браво! Дай сега 20 те гледахме. Какво ще ни дава пари? Хайде сега добре, има си видели Много си. не марчета на телефона, много добро. Аз гледам на вашето телефон. Така. А няма ли шанс да го отвърли малко? Има.